Сега сме на Пампорово. Както винаги. Да, както винаги. Олимпийците, първата група тръгва до вечера. Ти по информация имаш и че с едни въртки можеше да се случи да вземеш квота. Какво се случи? Как седат нещата? Ами в крайна сметка се оказа, че без втория критерий точки, т.е. 80-те физ точки, няма да може да се замине. Въпреки че по бройка, по наши изчисления влезнах в 30-та, т.е. 30 съм, но за съжаление без 80-те точки не се допускат. Имахме информация даже от чужди отбори, от Лихтенщайн и от някои други отбора, че най-вероятно ще допуснат хора, за да се запълни листа. Но в крайна сметка даже и от нашата федерация казаха, че по-вероятно е да не стане. Така че не беше голяма изненада, че няма, но до последно имаше някаква надежда. Да. Намираме те усмихнат, предполагам, че... чудесно. Кажи от тук насетне какво предстои. Гледаме в Пампорово, има доста сняг вече, има скокове. В Пампорово, поне за мен в личен план, за сега най-вероятно ще бъде основно в Пампорово всичко. За сега не знам точно на къде ще се развият нещата, дали ще продължаваме с халфпайпа. Иска ми се, честно казвам, понеже от 2 години карам само халфпайп, ми се иска да покарам малко фрирайд, което ми е другата голяма страст. Аз съм се записал за състезанието в Банско. Супер. Ще видим на къде ще отиде там, нещата. Отделно... фрирайд, извинявай, че да прекъсвам, фрирайд ще има ли скоро състезание? Да, 1-3 март има на Банско Freeride World Qualifier се води, което е квалификация за световния тур по фрирайд. Ще бъде на Тодорка, ще бъде много атрактивно, очакват се много чужденци. Значи конкуренцията ще е голяма? Конкуренцията е голяма, много е трудно, даже е трудно да влезеш за участие, но е много интересно. Супер. Страст. Коя е по-голямата страст? Халфпайпа или фрирайда? Халфпайпа си ми е страст на мен от много отдавна, но и фрирайда така... Аз съм чувствал, че мога да ги балансирам много добре и се надявам по някакъв начин да ги съчетая за сега. Но да, и двете ме влекат много. Като не карам едното ми липсва, но да, добре. С двете са... Ако може двете да ги правя добре, убият. Има ли къде да се подготвиш сега? Вече има ли толкова сняг за фрирайд? Ами за фрирайд специално ти може да се подготвиш навсякъде. Може и на писти, така няма грижи. Просто трябва да имаш един тонус. Това, че няма сняг е сериозен проблем наистина, защото не си на дълбок сняг и няма го това усещане, например скали и такива неща, но пак намираме начин на скоковете. Оня ден имаше да речем 20-30 см и нарочно влизахме с повече скорост, че да бъде като скала на скока. Така че се импровизира винаги, намираме как да се поддържаме на форма. Снега достатъчно ли е за халфпайп? За халфпайп ли? В момента се работи тук по халфпайпа. Мисля, че сме до средата някъде и се надявам до може би седмица да имаме по-сериозни резултати. Отделно се прави, Пампорово са се напънали здраво и правят страшно голямо количество сняг на стената и очаквам да има наистина уникално трасе за България. Очакват се наистина големи състезания през този сезон. Ще бъде интересно. Кога е най-голямото? Европейска купа, мисля, че беше. Европейската купа мисля, че е средата на март се падат по-големите състезания. И ще бъде общо взето от 10 на дена, ще има събития и ще бъде много интересно. Ясно. И за ски, и за сноуборд. И ски ще има тази година, надяваме се по-сериозно да подадем заявки за следващите да бъдат, може би, по-сериозни събития. Нещо републиканско, така нататък. Говорим в момента с федерацията, да прави някакво звено и за фристайлски в България вече, да има шанс и този спорт.